следващата голяма мега връжда за WWE Сет Ролинс срещу CM Punk, която не се очаква по принцип да е първата връжда на CM Punk. То между другото ми е много интересно сега какво ще стане, защото реално и двамата са фейсове и кой ли ще търне. Защото, нали, малко ми се струва безмислено Пънк да е фейс отново в тази връжда, която предстои между него и Сет Ролинс, защото със сигурно ще е трилогия според мен, Сет Ролинс и Пънк. Трябва да е трилогия. И това си Само трилогия трябва да се прави тук. Long да, term. той е само трилогия, да. Само Но това CM Punk да е фейс отново във втора връжда, втора трилогия, нещо. аз го виждам, че е възможно Сет Ролинс да е хил в тяхната връжда. Да, бе, то не е изключено, но според мен не е нужно Пънк отново да е големия Добре, фейс. ако има трилогия, кой може да спечели? Сет Ролинс или CM Punk самата връжда? Защото си мисля, че може би CM Punk може да спечели тази връжда. Всяко от се хване пак на Басли. Не, повече на бас не се хващам. Но Сет Ролинс, да е фан на бас. Искаш ли сериозно, без мета? Не си научил ръка. Не, чакай, ти още са започнали връждата. Кой иска да каже, че Сет Ролинс ще спечели, пак аз да кажа, че CM Punk ще спечели самата връжда. Да, Сет Ролинс ще спечели тази връжда, аз продължително. Може.